просвета и наука. Малко продължаваме и на с просвета. До сега с наука. Да, на учителя с любов. Наистина, в следващите минути ще ви срещнем с едни ученици от Смолен, които показаха обичта към своята класна по един необичаен начин. Да, и доста емоционален. Клип, послание, излъчено на голям видеоекран. Кремена Тодорова разказва. Здравейте, днес ще говорим за най-прекрасният учител на планетата Земя, мама Галка. Трябва да избирам учител за моето собствено дете. Бих избрала точно те. Обичаме те, Галя! Най-голямото щастие за един учител е, че е любовта на неговите ученици. Когато си дал от себе си и получиш обратно, няма по-хубаво нещо. Тя е учителят, който обича всички и когото всички обичат. Така я определят и ученици, и учители. Решихме повече хора да видят каква е госпожа Ангелова, защото тя е един страхотен човек и учител, и нашата мама. Галя Ангелова е учител по английски език. Преди 24 години станала от ученическия чин, за да влезе в учителската стая. 24 години по-късно е най-добрият пример за своите ученици. Ние приемаме като приятел и като наша втора майка. След това вече е учител. Тя е нашата госпожа и затова е пример, че когато успееш да, нали, да установиш връзка, която е дори приятелска с учениците си, нещата се случват по-лесно. Учениците наистина ни изграждат като личности, като преподаватели. Техните изисквания ни карат да бъдем все по-добри, все по-работещи, по-отдаващи се. И разбира се, не всичко е само хубаво. И проблеми има. Но точно те били най-добре научените уроци. Имало е доста моменти, в които съм им казвала, че ще се откажа от тях, защото са ме докарвали до лудост. Не са от най-лесните деца, но смятам, че с годините озряха. Когато възприемаш учителя не като някой, който е там само да ти налива знания в главата и да ти се кара и да те, нали, да те държи в строй, ти се чувстваш много по-спокоен, много по-отпуснат и си по-склонен да възприемаш това, на което той се опитва да те научи. Смятам, че винаги доброто ще извади от другия от среща добро. А с тази формула гимназията смело може да влезе в класация за най-добро училище с най-обичани ученици и учители. Много често хората казват, че сегашните ученици не били като предишните. Аз мисля, че сегашните даже са по-добри от предишните. Аз съм спокойна за младото поколение. Това са деца, които правят такива изненади. Те са креативни, те са интересни, те са интелигентни. Водителите, това са нашите учители. Те правят всичко възможно, за да се развиваме. Не само в училищната среда, а извън нея. Те са примера, който трябва да се дава на обществото. Ще ме убия вече. Утре контролна. За Здравей България, Кремена Тодорова.